коя е най-добрата инвестиция? Тук може би някой от вас ще кажат, най-добрата инвестиция е в себе си. Други ще кажат криптовалута. Ще ви дам готовия отговор и след това ще обсъдя с вас защо мисля, че това е така. Най-добрата инвестиция е тази инвестиция, в която ние лично вярваме, че е полезна за нас. Трябва да сме убедени на 100%, че инвестицията, която правим, работи конкретно в нашия случай за нас, защото инвестицията е нещо, което ние правим с една единствена цел – да подкрепим. Ние не правим с цел да спечелим. Ако правим една инвестиция само и единствено с цел печалба, то тогава ние не правим инвестиция, а правим спекулация. Преди малко ми писа един човек, който ми изпрати, поредния човек, който ми изпрати линк и ми зададе въпроса: мислиш ли, че тази инвестиция е много добра? Защото реших и инвестирах, но сега мина известно време и започнах да се разколебавам. Моят отговор беше: не мога да кажа дали тази инвестиция е добра, защото нямам никаква представа дали тази компания е стабилна. Лично за мен тази компания не е стабилна, без да отворя дори линка. Защо не отворих линка? Защото в момента не търся къде да инвестирам парите си и защото ако аз не вярвам в една компания и не съм запознат относно компанията, не мога да кажа дали тази инвестиция е добра за човека, който ме пита. Мога единствено да кажа, че тази инвестиция не е добра за мен. Инвестирайте само в неща, които смятате в дългосрочен план, че са полезни за вас, че са стабилни и че няма да изгубите парите си. Само тогава ще бъдете сигурни, че вашата инвестиция е на сигурно място. Във всички останали случаи вие правите спекулация. Купувате нещо с цел да го продадете на по-висока цена. Това е живо спекулиране. И нека да отидем малко по-назад във времето. Ще ви върна във времето на dot-com балона, когато всички са инвестирали в различни стартъп компании. Много прилича на времето в момента, в което всички инвестират в различни криптовалути и в различни компании. 99,5%, може би и повече, от компаниите са фалирали и dot-com балона се е спукал. Мисля, че в момента Amazon и още една компания вървят добре. Точно в момента и Amazon не върви добре, но да кажем, че са сравнително стабилни. Всички останали компании са слезли надолу. По време на инвестициите са се появили едни хора, които са станали много богати. Може би сте гледали Вълка от Уолл Стрит, един, бих казал, добре замислен, интересен филм, доста дълъг, около 3 часа, почти 3 часа е пълнометражен. И какво показва той? Че дори да направим пари от бизнес, който е в ущърб на клиентите, т.е. той подлъгва клиентите, че трябва да се закупят инвестиция от някакъв гараж, то ние няма да сме особено щастливи. Не знам дали си спомняте какво стана на края на филма и как главният герой всъщност се чудеше как да се пренесе парите в Швейцария, на кого на името да ги сложи. Имаше яхти, имаше всичко, но на края на филма той загуби жена си, загуби всичко. Защото когато човек има много пари и тези пари ги е придобил с лекота, смея да твърдя, че той е придобил много повече пари, отколкото заслужава, е съвсем нормално да загуби своята личност. Съвсем нормално е да започне да го избива на разврат, на наркотици, на някакви видове залози, на лоши неща, които в дългосрочен план да му се отразят негативно върху здравето и върху личния живот. Точно това се случи и с главния герой. На края на филма той не беше особено здрав със сигурност физически, може би това не го показаха достатъчно ясно, но няма човек, който да е взел толкова много наркотици и да е супер здрав. В същото време емоционално беше съсипан и в същото време и жена му го напусна. Трябва, когато говорим за бизнес, за инвестиции, трябва да инвестираме само в компании, които подобряват околната среда. Познавате ли хора, които казват: аз инвестирах в тази фармацевтична компания, защото вярвам, че заради COVID компанията ще набъбне, ще има огромен ръст. И когато ги питате имаш ли ваксина, да казват: а не, в никакъв случай не искам да ме чипират. Добре, ми не е ли това? Инвестираш в компания, в която даваш пари с цел да изкараш пари, а в същото време продукта на тази компания ти не би го използвал. Това е компания, в която ти не вярваш. И това нещо не трябва да се случва така. Инвестициите трябва да са само и единствено в компании, които подобряват живота на хората дългосрочно, към по-добро, компании, които ние вярваме и компании в локацията, в която ние в момента живеем. Именно поради тази причина
съвсем скоро ще разберете проекта, по който започнах да работя. Това е един проект, който подкрепя хората от България, хората, които произвеждат в България, и ще имате възможност за тези от вас, които искат да инвестират в българска компания, която ще подобрява живота на хората в България, ще имате възможност да го направите. Съвсем инвестиционна компания с инвестиционен характер. От друга страна, тези от вас, които произвеждат стоки, ще имате възможност да продавате реално стоките си там. Няма да кажа повече, ще разберете от, за тези от вас, които следят канала. Ако не следите канала, ударете един палец нагоре и се абонирайте, за да не пропуснете момента, в който аз ще обявя как се казва компанията, какъв е предмета и как може човек да се включи, за да помогне, тъй като заедно ние можем повече. И както казах и в предното видео, в едно от предните видеа, и все по-често ще го чувате в канала, искам тези хора, тези от вас, които имат желание дългосрочно да развиват себе си, да ги обединя и да започнем заедно да изграждаме един по-добър свят за нас. Един по-добре устроен свят за нас, защото никой освен нас самите не може да оправи нашето бъдеще. Ние не можем да бъдем пасивни и да чакаме някакви хора, наречени политици, да оправят пътя. Ние не можем да бъдем пасивни и да чакаме някой от друга или от друга държава да дойде да ни оправи. Ние трябва да можем сами да се обединим и като народ да започнем малко по малко да изграждаме себе си. И сега преди някой от вас, които не ме познава достатъчно добре да си помислят, че съм влязал в някаква секта или съм в някаква компания Multilevel Marketing. Не, не е вярно. Няма нищо общо с това. Просто разсъждавам по темата как можем ние да имаме по-добри компании, по-добър живот и да се научим да инвестираме правилно нашите пари. Защото парите, приятели, идват само при тези, които са подготвени, имат достатъчно умения, инвестират на правилните места, имат финансова грамотност и работят достатъчно дълго и упорито, без да сменят посоката си, за да могат да я постигнат. Защото, както знаем добре, всяка компания, как казва Уорън Бъфет, Уорън Бъфет казва: аз инвестирам в компании, които никога няма да продам. Тоест, той инвестира в компании, които вярва, че в дългосрочен план ще му донесат само пари. Но въпреки всичко, той не продава, когато компанията има спад. Ако погледнем всяка една дейност от нашия живот, да речем училището, работата, семейството, как изглежда вашия живот, да речем в работата? Има пикове, има спадове, има пикове, има спадове. Тоест той не е права линия. Той постоянно криволичи на някъде. И това се случва така, защото няма как всеки ден да сме в настроение, няма как всеки ден да сме се наспали, няма как цял живот да сме в вихара си и да се развиваме и развиваме и развиваме. Няма как ние като хора да имаме само прогрес. Нормално е човек да се разболее, нормално е човек да не е в кондиция, нормално е да има някакви непредвидени фактори. И когато ние единственото, което правим, е да се адаптираме, без да гледаме какво се случва, без да имаме ясна цел, е нормално да сменяме нашата работа много често, да сменяме своето мнение много често, да купим биткоин на 20 000, той да падне на 16 и да го продадем, той да се качи на 60 да го купим, той пак да падне на 30 и пак да го продадем, и постоянно да губим пари и време в неща, които не са сигурни. Нямам нищо против криптовалутата и нямам нищо против всяка една компания по света. Просто казвам, коя е най-добрата инвестиция. И това е инвестицията, която вие подкрепяте, в която реално вярвате, на която ползвате продуктите. Това е само единствено тази инвестиция, в която вие може да кажете спокойно: аз вярвам в този човек, в тази компания, в този продукт, в тази дейност или в тази посока, и за това ще дам моите пари за това. Това е единствената правилна инвестиция, която вие можете да притежавате. Всичко останало е спекулация. Надявам се това видео да ви е харесало. Ако това е така, ударете един палец нагоре. Ако не е така, не забравяйте да го напишете в коментарите. И не забравяйте да гледате ето това видео.